Scheduler е приложение, създадено за по-лесно планиране на работни графици. Ще ви покажем как с лекота да планирате, редактирате и запазвате графици за работни смени. Натиснете произволна клетка в грида, за да започнете да създавате график. За целта в режим на бърза редакция можете да използвате съкращенията за валидните смени, видими в интерфейса на системата долу вляво. Добавянето на смяна за служител наподобява бърза редакция в Excel, но с проверка за валидност на въведените смени. За да забързаме процеса допълнително, можем да копираме няколко клетки и да прехвърлим тези данни към по-голям масив. Можем да прехвърлим множество стойности, следвайки дадена логика на редуване на смени. Ето как изглежда. Избираме начална клетка за прехвърлянето на данни и ги записваме. По този начин бързо можем да попълним цялата таблица. Интерфейсът позволява директно добавяне и на отсъствия, не само на работни смени. В падащото меню можем да изберем правилното основание за отсъствие. В случая избираме отпуск. Следващото, свързано падащо меню, дава възможност за прецизиране. Избираме платен годишен отпуск. Продължаваме с избора на период. Трябва да посочим точната дата или период. Въвеждаме начална дата и крайна дата. На база въведените в този екран данни системата създава запис за отсъствието. Вече можем да видим този отпуск, отбелязан в грида. Планирането за друг месец става като посочим периода в падащите менюта вляво. Обикновено планирането следва седмичното натоварване и е различно за празнични и делнични дни. Можем да отразим това, като посочим отместване на първата дата от готовото планиране, от която ще започнем копирането. Виждаме смените, които точно следват въведените преди малко от нас за месец юли. Можем да добавим липсващи смени, например там, където имаше отпуск за този служител. Така бързо и лесно създаваме и проследяваме график за смени, без застъпвания и пропуски. Лесно виждаме реда на служителя в графика. В индивидуалния му изглед в режим на редакция можем да правим промени и да сумираме по седмици планираните часове с по-прецизно планиране. Scheduler може много повече от това и се синхронизира добре с цялостната ни функционалност за управление на трудови договори и документи на служители. Почти 25 години помагаме на клиентите ни да работят по-ефективно и печелившо. Вярваме, че можем да помогнем и на вас след стотици клиенти и успешни проекти. Нека поговорим и намерим най-доброто решение и за вас.